Към мутиката няма. Дава. И аз много пъти съм сътирала пале. Сега казват, че да речем Иванчо е прост. Дай да дадем на Занкото там. На Занкото е глупави, нека да им дадем ти, да им дадем уни. И как ни ги наема на мутика, бе, ам глупав да хвани. Па ние дет сме уж по-умни на темата мутика. Кажи нещо. Какво е че задържаем да гребна работа? Не вари. Бира пия, като има дропчетата, ема топли да пушат, Аз дадох заявка тогава бира мога и на чашка да изпия. Ама не отказаха, няма лъжо. Ян, как се казва? Янко ли? Момиченцето е. Не съм виждал чадъри, на Пиринско има чадъри. На всички дъщеря на родина, разгледавам пенсия. Кажи Мария нещо. Стома сте кърли, като ние ставаме въпрос и не смеете да. Някой Георги ли? Да казвам нещо. Нали не бираш ти да поръчиш? Какви са тия стрибири, бе? По една, бе! Една бира поръчвам. Снима? Една. Не виждаш, че имате на Виждаш ли? Че мислиш на тримата ли, бе? Носят ти една бира, нали? Трактор ще снямат как кой ще отида, бе? Почва ли да се отдумва, Гошо? Че тия коси са сина... Че ако не мога да движи с сина бира, Ще не мога, бе. що за дядуга си? Почва да се отдумва и да... Дядуга! Слушай, Как що да дядуга там? слушай, Дядуга? ще ти извикам Как ще от Русе седи такси на да те оня закара до Йордан. Върху връх, чудя се. Пицко ходи на школика. Аз ще взема рикшата и бабите да ги натваря и да ги увозя. Пак Много се е интересно тук, ако е равно, става. рече. Ама много е интересно. И не мога да я пия тази бира, бе, защо така? На кръварника. Въобще алкохол не мога. 6% е алкохола. Колко Идем на е работа. Аз пия ракета над Сега 46. пак влиза. Тъй, че Ама не пиш Кое толкова. манга? Правя Какво ще клип. има за бирата? Тъй ли? Да. А напред ще набавите един клип, де. Ама, че лято като да отиде там. Пробвай се. Да гърбе не става. Не Можеш става. ли? Както Да си на нас сменим като... местата. Айде, аз да там, си там. сменете си местата. Добре, бе, нямам нищо. Защото аз да може тук... да не реки в Защото аз тук ще ми мириши, И ще ми идеш кебабчето. И ще изям кебабчето. Ама смисъл тук. Ще му издеш, да. Да. Изяш му го. Кебабчета. Ще му го изямаме. Коя мерак имаш да имаш за кебабчета? Човешкина. Много ли е трудно да си поръчаме по едно кебаб? Не желая. Тя Не скара желая. тежко. Не желая. Да ми изпила Марика като. Дай се на изкушение. Марийки ще ви желая, защото ако го поръчат, че го изядат. Най-добре. Не желая, не желая. Не. Не желая. Тубърк. Дърпай. Не е да сбирай хубава. Не разбирам, аз не съм... Абе, налива се, що не ти казва да ти налива? Аз харесвам. Не бе, много ми горчи бе, не мога да я пия. И тогава ще е хубава. Да, е така за... България ще пропадне, ако е същата като тебе. Да ме пият. Де ще им пият стоката. Ти знаеш ли? Аз за ядене не отказвам, ама за... Ама кебабче специално Сутрин пия, аз пия сутрин с лечебна цел 2 глътки 50 грама ракия. ракия. Не. И на 2 глътки. Дигам, Че аз съм чувала. приглътвам 2 пъти. Аз съм чувала всяка кагина. Пале, Казвам ти 2 глътки. кагина Келешманото каза, аз от години, кога какъв стомах е болял, каза, че сутрин 2 глътки, Радка Кирилова, Бог да я прости, винаги сутрин глътка, защото като дойдеш на детската градина мириши.